Сега го покажи в едната страна, в другата страна. Добре, перфектно. Много хубаво бе. Много хубави картинки си избрала. Направено, записала си го. Добре. Идеално. Може нещо да ни прочетеш сега. Избери си нещо от самия постер. Някоя част от постер. Числото π е съотношението между дължината на дадена окръжност и нейния диаметър. Приблизителната стойност на числото π е изразена като обикновен дроб е 22. А тебе какво те впечатли от този целият проект? Коя информация, коя новина, кой факт най-много ти хареса? Кога е създадено числото π и че на тази дата е роден Алберт Айнщайн и е починал Стивън Хокинг. Факт 1. Тъй като точната стойност на π никога не може да бъде изчислена, никога няма да намерим точното лице на кръг или повърхнина на сфера. Тук едното Вики да го прочете. Числото π е известно в продължение на около 4000 години, но започва да се нарича с гръцката буква през 1700-та. Свидетелствата сочат, че първо са го използвали и изчислили древните вавилонци, както те са го пресметнали на 3,125. Според психолозите, причината хората да са обсебени от π, че човешкият мозък е обсебен от идеята да намира модели. Безкрайността на числото π му придава не само митичност, но и е възможно хората да се опитат да намерят зависимости. Числото π е известно в продължение на около 4000 години, но започва да се нарича с гръцката буква през 1700 година. Свидетелствата сочат, че първо са го използвали и измислили древните вавилонци, като те са го пресметнали на 3,125. Ето го от първата страница. Той е като книжка нещо. Това е втората страница. Добре. Виждали се? Да. Третата. И последната страница. Любопитни факти. Π е математическа константа, която представлява отношението между дължината на дадена окръжност и нейния диаметър и обикновено се използва в математиката, физиката и техниката. Името на гръцката буква π се произнася π. Буквата π е позната още като Лудолфото число и като Архимедовата константа. Моля, проекте с малко информация. Малко, но много хубаво. Числото е известно в продължение на около 4000 години, но започва да се нарича с гръцка буква през 1700 година. Денят на числото π за първи път е отбелязан през 1988 година от физикът Лари Шоу, който работи в музея Експлораториум в Сан Франциско. Много е хубаво. Малко по-отблизичко. Така. Много е хубаво. Само да кажа, ето тези листчета, дето са залепени отгоре на текста,
би трябвало да служат за ефект, а не че съм сбъркала нещо или съм пропуснала правописна грешка. Числото π, или още е познато като Рудолфото число, е единственото число на Земята, което не може да се раздели. То е приблизително равно на 3,14 или на 22,7. Исак Нютън е първият, който е изчислил числото π 16 на знака след десетичната запетая през 1665 година. Числото π обаче има нещо много странно. То е свързано по много странен начин с кръга. Така, например, когато обект се завърти от точка и направи пълен кръг, ъгъла на завъртане е 360 градуса. Както и числото 360 се намира на 359 позиция след десетичния знак